да не харесваш на нашата гора. Я каква е хубава, пълна е със храна. Абе гората ни е хубава. Кой говори това? Абе гората ни е хубава, а? Вълчо говори. Абе гората ни е хубава. Ама нали виждаш, че никой не ме харесва. Всички са против мен. Където и да стане пакост, все аз съм виновен. Омръзна ми да живея така. А от кучетата и от хората нямам вече мира. А къде ще идеш? Пак попитала свраката. Не можеш да живееш в полето. Там ще ида в друга гора, рекал вълкът. Там, където никой не ме познава, където хората са добри, а кучетата са кротки. Ама като отидеш на друго място, куме, ще ме оставиш или тук навика зъбите си. Вълкът рекал: Брей, ти си била много глупава. Къде се чудило? Чуло и виждало. И видяло. Навик и зъби, за да се оставят. Тогава свраката се засмяя и тогава свраката се... Наистина свраката е много глупава. Тя краде яйчица и краде дори бижу. Дори златни неща. Брей, ти си била много глупава. Докъде стигнах? Тогава сраката се засмяла и рекла: Щом е така, където и да идеш, няма да си добре и никой няма да те харесва. Навикът ти е лош. Това го е казала свраката, нали? Да. Навикът ти е лош, а зъбите са ти остри, затова всички са против тебе.